Виж каква хубава кофа за буклук. Да. Искаш ли семки? Не. Виж какво хубаво кученце минало тук. Да. Искаш ли още семки? Не. Не. Аз май ще си тръгвам. Чакай малко. Искаш ли семки? Не. Знаеш ли какъв телевизор имаме вкъщи? Не знам. Сти се де. Започва с В. Въсе тая. Не е така. Помисли още. Както и да е. Велико Търново. Ами аз такова май наистина... Чакай още малко е. Дай си още малко семки. Това тук какво ти е така? Знай какъв ни е цвета на дивана вкъщи. Не знам. Ай, помисли, не. Не знам. Син с жълти възглавници. Нямаш да се сетиш, нали? Да. Ти ли още малко семки? Не, аз наистина си тръгвам. И тая не ми пусна. Ей, гати за дръстенячката!